Дошли на Ухуру Пик. Бачка ли? Бачка. Ато те да те снимам. Айде. Какво натискам? Нещо, това в момента снима. Снима. Добре. Само да разпиша. Ето го. Ухуру Пика. С народа и с Джонсън. Всички. Браво. Оле. Държа се. Държа. Една снимка да излезе. В 7:10 тръгнахме в... Ще се обяснеш ли с фотоапарата на Тръгнахме в 11:10. Кратера не ще се вижда, само мъгла. Щеката и ръкавиците са придобили особен цвят. Стекен! Дайте, минайте. Айде! Евгений, имаш момент интересни шушулки. От дясната страна е кратера. Не се вижда нищо от мъглата. В принцип е сухо тук. Но имаше буря през нощта. И всичко ще заснежи.